Расте процентът на българското говеждо месо, което се предлага в търговската мрежа у нас. Към момента около 40% е месото родно производство и 60% е количеството, което се внася. Според заети в бранша, данните се отнасят само за месо, което е с кулинарни качества. Тоест такова, което търсят шеф-готвачите, това, което е пригодно за кулинарията, защото много голям процент от месото, което се отглежда в България, специално при говеждото, стига до нашата трапеза, но под формата на колбаси. Не точно като стекове и така нататък, нали, други такива кулинарни разфасовки. Причината е основно, основната причина за това нещо е, че много години наред в България е бил застъпен не толкова месодобива, а отглеждането на животни за мляко. В периода 50-60 години назад това е било основното направление, допълва експертът. През последните 10 години има тенденция за отглеждане на месодайни породи животни. Към момента страната ни е в процес на изчистване на линиите, защото има много кръстоски на породи. Проблемите, които имаме ние в момента, са това, че имаме непостоянство в качеството. От доставка до доставка има голяма разлика. Пак отново казвам, говорим за говеждо месо. При свинското месо, нали, нещата вече са изгладени то от години. Там имаме ферми, свинекомплекси, които отглеждат хибриди с постоянно качество. Там всяка една партида е еднаква и всичко е изчистено. Докато при говеждото месо малко все още работиме на парче. И оттам се получава така, че веднъж месото е с хубав червен цвят, друг път месото е много светло, защото животното е заклано на по-малка възраст, друг път пък е по-жилаво. Всичко това е вследствие на различни хранения при различните фермери, различна породност, малко на брой животни. В общи линии, нали, това са едни такива проблеми, които с времето трябва да се отстраняват. Младен Радев има телеугоително стопанство в Силистренско. Казва, че сдружаването между фермери в техния бранш е от изключително значение, най-вече заради малкият размер на фермите. Много малък е размера на фермите. Много малък е пазара. Така че няма ли обединяване на колкото се може повече хора с еднакви интереси, еднакви цели, е невъзможен. Не случайно този бизнес, 27 години, откакто сме прехвърлили строя, той върви надолу. Може би последните една-две години леко обръща тренда, но все още е леко. Това е защото всеки сам се опитва да се спаси и, както виждаме, никой не се е спасил. Сам няма да стане, не може да стане, няма как да стане сам. Угояването на животните е свързано с достатъчното и правилното хранене, уточнява животновъдът. Когато говорим за предния етап на една месодайна ферма, когато отглеждаме малките, майките с малките теленца, там по същия начин първото нещо е храната, породите, но пак най-важното нещо, което става и голяма част от нас, което пропускат, е това да имаме всяка година от една крава едно теле. Това е най-проста сметка, не обяснявам с цифри или с каквото и да е било, защото няма смисъл да гледаме. Някой някъде, може би в оная част на света, където са по-ефективни от нас, успява едно теле от една крава да го вземе за 10 месеца. А ако ние гледаме една крава по 20 месеца само за едно теле, няма как да имаме добра цена. Няма. Ние сами сме си вдигнали цената, сами на себе си сме направили най-лошото. Съветът му към колеги, които отглеждат животни само заради субсидията, е красноречив. Не го правете. Най-важното, според него, е да се учи и надгражда в работата, а след това да се смята. Задължително условие, което фермерите у нас пропускат. Но още сме на нивата преди качеството. Още трябва да го направим, да го сглобим, че после ще го направим с добро качество, ще сложим маркетинга и ще търсим къде да го продаваме. Още не правим бизнес. А каквото и да си говорим, още не правим бизнес. Не случайно и аз и моята селекция почнах. Всеки вика, аз отглеждам. Ама то може да отглеждаш рибки, може да отглеждаш нам нещо в саксия. Този единия бизнес, с който говорим за месото, е огояване. То е огояване. Животното, да, може би, и ако не го храниш, расте, но то не расте на месо. Така че това е. В етапа преди храненето от съществено значение е навременното заплождане. Моделът се повтаря в млечното говедовътство. Сектор, който изпреварва месодайното, убедени са експертите.